Добре, пристигнахме. Състезанието скоро трябва да започне. А къде отиде Рей? Рей сега паркира Марко. Скоро трябва да дойде. Състезанието скоро ще започне. Моля всички отбори да заемат местата си. Хайде, да отиваме на игрището. Синьо пати, аз ще взема топката и ще ти я подам. Добре, зелено пати. Тайм-аут. Резултатът е 3-0 и отборът на патитата обявява тайм-аут. Но какво стана? Мислех, че играем на обикновена игра с топка. Не, объркали сте се. Играем баскетбол. Това обяснява защо има кош отзади. А как се играе тази игра? Трябва да вкараш топката в кошът на другия отбор. Тогава печелим точки. Който отбор има повече точки, печели. О, сега като знаем правилата, да победим. Тайм-аутът изтече и отборът на цветните патита отново се връща в игра. Добре, патита, готови ли сте? Да, готови сме. И старт. Патитата вкараха кош, но все още не изравняват резултата. Ура, вкарахме първият си кош. Докато патитата се радваха на вкарания кош, другият отбор им вкара точка и сега резултатът е 5-2. Патитата трябва да се напрегнат, за да победят. О, не, вкараха ни кош. Патита, трябва да се постегнем и да победим. Хайде! Синьо пати, хвани! Оранжево пати, хвани! Висока топка! Хванах я! Отборът на патитата вкарва още един кош, но все още не водят в резултата. Отборът на патитата повежда в резултата. Но мачът още не е свършил, още нищо не е решено. Добре, патита и Прашчо. Трябва само да запазим резултата до края на мача. Затова всички да останем в защита. Добре. Тайм-аут! Патитата отново изостават с резултата. Техният отбор поиска тайм-аут.
дали ще успеят да спечелят през оставащото време. Имат само 9 секунди да вкарат кош. Трябва да вкараме още един кош, но последния път други отбор ни изблъска. Сега има само малко време. Прашчо, ти вземи топката и мини през тях. Нямаме друг избор. Става ли? Добре, ще го направя. И отборът на патетата печели с 8-7. Тук сме с победителите на живо. Нещо искате ли да кажете на феновете си? Победихме! Ура! Това бяха спортните новини. Гледайте ни следващия път. Чао от нас!